този час президентът Румен Радев е в Ямбол да чуем коментарите му по актуалните теми от последните дни. Крайно опасно е страстите на войната между Русия и Украина да се разпалват и в Европа, а гласовете за мир да се посрещат с изстрели. Аз отдавна предупредих, че тази война ще се разраства, но е неприемливо в европейските общества да се насажда нетърпимост към чуждият глас и омраза. Неприемливо е продължаването на войната и невъзможната победа над Русия да се представят като единствено възможен изход. Опитът за убийство на европейски премиер от радикализиран фанатик заради подкрепата му за мира е показателно за последствията от тази насаждана нетърпимост към чуждото мнение и омраза. За това допринесоха и много политици, партии и медии. С тяхното представяне на всеки различен глас като проруски, което е крайно несправедливо и води до всички тези негативни последствия. И още нещо, искам да напомня, че всички кръвопролития започват с милитаристски призиви, които нямат място в Европа. И всеки опит страстите от войната да се пренасят тук и насилието да се пренасят тук не водят до нищо добро и за такива действия трябва да се търси отговорност. Говорите за последствия във времето, според вас, какви ще бъдат последствия? Ние ги виждаме и сега. Ако така продължават нещата и не се сложи край на тази война, ще имаме демографски опустошена страна, Украина, с напълно унищожена инфраструктура, индустрия, производства и това ще бъдат изключително тежки последици не само за Украина, за цяла Европа. Затова всеки ден, в който тази война продължава, е пагубен и за Украина, и за Русия, и за всички нас. Отново призовавам за глас на разума и най-сетне за дипломатически усилия за мир, а не за непрекъснато наливане на оръжие. Коментар на президента Румен Радев директно от Ямбол след покушението срещу премиера на Словакия Роберт Фицо.